Thank you.
Orchestra per arrangement da Gencho Gencho. Yeah.
Кирил Тодоров, който аранжира тези чудесни песни за София Симфоник, нашия хор и, и за мен. Да го видим къде е. Тук ли е някъде? Благодарим ти, Кирил. Обичаме те. Познава композитора на тази увертюра, която в началото чухме Росини! Ла Гадза Ладра! Крадливата сврака. И накрая, тъй като, както знаете, съм полуиталянка и полубългарка, италианската част се радваше на Росини, ще се радва да чуе гениалния Найджел Кенеди, който ще ви напълни сърцата, наистина. Другата ми част е българка. И най-голямата, може би най-важната. И затова много се радва. Първо, че има един, като гост, един прекрасен хор, като български хор на Лондон. Браво! Прекрасната българска музика и това е също мисията на моят оркестър Sofia Symphonics, който се мъчи също българската култура, българския дух и българската музика да разпространи из цял свят. Sofia Symphonics!
не са само прекрасни музиканти, колеги, не са и верни приятели, които се борят наистина с мене за нещо красиво и за нещо свято. И тогава трябва да бъдем и на Дядо Господ благодарни, че сме здрави, че сме щастливи и че имаме възможността да живееме с музиката за хората. И затова последното произведение, преди да ставим сцената на Найджел Кенеди, е една молитва. И с това Бог да ви благослови.